Тъги. В неволи младост минува. Кръвта се ядно в жили вълнува. Погледът мрачен, умът не види. Добро ли, зло ли насреща иде. На душа лежат спомени тежки. Злобна ги памет често повтаря. В гърди ни любов, ни капка вяра. Нито надежда от сън мъртвешки да можеш свестен човек събуди. Свестните у нас считат за луди. Глупецът вредом всеки почита. Богат е, казва, пък го не пита колко е души изгорил живи. Сироти колко той е ограбил и пред ултарят Бога измамил с молитви, с клетви, с думи лъжливи. И на обществен той е мъчител, и поп, и черква с вяра слугуват. Нему се кланя дивак учител и с вестникарин заедно мъдруват, че страх от Бога било начало на всяка мъдрост. Той е казал стадо от вълци в овчи кожи. Камък основен за да положи, на лъжи святи, а ум човешки да скове навек в окови тежки. Соломон, той е тиран развратен, отдавна в раят не иде запратен със своите притчи между светците. Казал е глупост между глупците. И нея светът до днес повтаря. Бой се от Бога, почитай царя. Свещена глупост. Векове цели разум и съвест с нея се борят. Борци са в мъки, в неволи мрели. Но кажи, що са могли да сторят? Светът привикнал хомот да влачи, тиранство и зло и до днес тачи, тежка желязна река целува, лъжливи уста слуша с вяра. Мълчи, моли се, кога те бият. Кожата да ти ударе с вярат и кръвта да ти измие спият, на Бога само ти се надявай. Боже, помилуй, грешен съм азе, думай, моли се и твърдо вярвай. Бог не наказва, когато мрази. Тъй върви светът. Лъжа и робство на тая пуста земя царува. И като залог и срод в потомство, ден и нощ вечно тук преминува. И в това царство кърваво грешно, царство на подлост, разврат и сълзи, царство на скърб и зло безконечно. Кипи борбата и стъпки бързи, върви към своя свещен конец. Ще викнем ние хляб или свинец.